Ориза се накисва в топла вода за 2 часа. Лука се реже на полумесеци и се запържва в зехтина, докато леко се карамелизира. Прибавя се наситения чесън и се запържва. Наливат се около 900 мл вода. Обеленият и нарязан на едро джинджифил, канелата, шушулките кардамон, карамфила, кимиона и черния пипер се слагат в марля. Слага се в бульона и се оставя на котлона за около 15 минути. Марлята се отстранява и към бульона се прибавя отседения ориз. Посолява се и се готви под капак на умерен огън до готовност. В хаванче се стриват кимиона, кориандъра, червения пипер, сол на вкус и зехтина. И рибата се маже от двете страни с места. Пече се 20 минути на 220 градуса в покрита с пергаментова хартия тава. Соса се приготвя, като тахана се смесва с лимоновия сок, сол и черен пипер на вкус и около 100 мл студена вода. Рибата се поднася с ориза и соса.